Слави Трифонов дойде един път на една лекция в София. Задавахме му въпроси, свързани с това, какво е телевизията всъщност извън телевизора и как се оцелява въобще в журналистическата среда в България. Той може би хареса така провокацията от моя страна, защото много въпроси му задах. Кане на стаж, така 10 години след това. Не ме е хванал някой за ушите от някъде да ме е спуснал и да кажеш, тук ти ще бъдеш депутат или ти ще бъдеш журналист. В крайна сметка човек трябва да има топки понякога и да взима решение. Колкото повече хора с топки имаме в политиката, според мен е толкова по-добре. Колкото повече хора имаме, които ходят някъде на отчети и изпълняват заповеди, толкова по-зле. Моята съвест е абсолютно чиста. Аз вечер, нали, докато заспивам, знам, че пред блока ми няма 40 човека с охрана, които трябва да се грижат аз да спа добре, защото тия дето върват така, те и не спят спокойно вечер, защото един човек като си лезе, нали, гузната съвест тогава прозира. Колкото и силен да е държавник или политик пред хората или да работи с техния страх, вечер като си легне, сам със себе си осъзнава, че е сбъркал и там имат проблеми с морала и с съня и с всичко това. Аз такива проблеми нямам.